Здравейте, приятели! Аз съм Олга Лазар, съосновател на компанията Михи и доцент по анестезиология в болница Емори, град Атланта. Повече от 25 години се занимавам с медицинска практика и изследвам как функционира нашият организъм на клетъчно ниво. Съвременният живот е постоянна бързина, стрес и режим, в който често липсват свежи растителни нутриенти. Всичко това създава повишено оксидативно натоварване на нашия организъм и влияе на ежедневното ни самочувствие. С възрастта природната система на антиоксидантна защита изисква усилване. Оксидативният стрес може да ускори умората на клетките и да повлияе на метаболитния баланс на диетата, лишавайки ни от обичайния тонус. За да подкрепи вашия вътрешен ресурс, компанията Михи създаде Cholesterol Support. Това е растителна формула на основата на стандартизиран екстракт от бергамот, богата на естествени полифеноли за ежедневно попълване на хранителния баланс. Основата на всяка капсула е 500 мг висококачествен екстракт от бергамотови плодове. Продуктът е стандартизиран и съдържа 200 мг ценни природни полифеноли, активни съединения, които са ценени в съвременната нутрициология. Полифенолите на бергамота са мощни растителни биофлавоноиди. Те участват в неутрализирането на свободните радикали, спомагат за поддържането на естествения метаболизъм и помагат за запазването на оптималния ресурс на съдовата система. Екстрактът е разположен в чист вид в веганска капсула HPMC. Тя е изработена от растителна целулоза, лесно се усвоява и е подходяща за вегетарианци и вегани. Комплексът ще бъде чудесно допълнение към диетата за тези, които ценят растителните решения и искат да се грижат за своя метаболитен ресурс на всяка възраст. Приемайте по една капсула на ден по време на хранене, запивайки с вода. За максимален ефект ви препоръчваме да приемате Cholesterol Support в комбинация с омега-3 рибено масло. Полифенолите от бергамот са отговорни за антиоксидантната защита и метаболитния баланс, а омега-3 масните киселини осигуряват дълбоко хранене на клетъчните мембрани и поддръжка на липидния метаболизъм. Заедно те създават идеална синергия за сърдечно-съдовата система. Прилагайте научен подход към здравето с Михи.